Ако искате да си купите мощен геймърска компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Качинг! Хело всички, добре дошли на хилядния епизод на Нека играем Stardew Valley. Don't Starve Valley. Подават по телевизията. Не, не взимай телевизора. Fortune Tower. Бла-бла-бла, the spirit feel neutral today. All that manja. Ви знаете ли, че от май бая време не сме ходили при нашата любов? Да. Ето ли какво ще направим? Ще дадем и тия два кекса, най-вероятно. Защото иначе може да ни се скара. Оу май гад! Чат, един от тия дни. It's just one of those days! Когато има боровинки! И в последния епизод отключихме някакви готини неща, май. Ама не отключихме 500 000 трилона боровинки. Боровинки. Yes, май боровинки, yes! Не. Ако ги направиш металите на метал, той ще е untradeable също. Кой е това? The fuck? Окей, поне днеска валя дъжд, което... Май че е хубаво. Кой е това? Амаратх? What the fuck is this? A purple grain cultivated by an ancient civilization. What the fuck is this? Знаеш кой? Ще ги приберем тези неща. Боровинките отиват в съндъка. А тия в хвилюника. Давай, проблема е, че аз супер много съм ребувал и съм копал. И зимата най-вероятно ще правя същото. Тече. Е, нека отидем да видим our beautiful wife. Има ли смисъл да сея нещо? Има към 7 дена до края на сезона, така че дори да посея нещо имам чувство, че няма да има смисъл, защото ще изгният нещата. Така е. Soldier, така е, казах ти. Ако почнете да играете тази игра... Оу, фак, това е важно. Колко подява ли те е това всъщност? What? Maple syrup? Кленов сироп? Не мога да се оплача. Явно ти я дават кленов сироп? Ме ми трябваше друго, ама... Няма да се оплача много. Само малко. Явно чата ме излагал. Еми, вече имаме и кленов сироп. Кото и да е това. Аз имам кленов сироп, знам какво е това просто. И знаех, че... Не трябва! Защо имаме някакви булберите тук останали от сумото време? Един сезон има 28 дни. Не са ли различни? Аз не почна да гледам кога почна епизода, бе. Ще го свършим след... Не знам, 2 дена най-вероятно. Иска 2 катфиша за 400 голд. Тетия квестове май въобще не се строят. Да, не сте направи сте на 28. О, утре дядо има рожден ден. Абигейл! Абигейл! Къде си моя любов? Шит, няма я. 28 дни, значи остава по-малко. Няма нищо, което да може да порасне. Имат бок чой за 4 дена. Ай ще посеем тогава няколко бок чоя. Се надяваме да... Май или последния ден ще пораснат или ще изгният, не знам.
Кога ще качиш епизод на Stardew Valley? Извинявай за тъпия въпрос. Не знам на колко често да ги качам. През ден? Може би? Hello, Gothic. Hello, Knife. BG. О, аз знам, че камерата ми трябва да направи така. О! Ама разбира се, че котика ще е пълен ретард. Не видях, че тия бокчой са за събиране. Сега трябва да се върна да купя още бокчой. Всеки ден по един епизод няма ли да ви стане много? Кой има време да гледа 2-3 часа геймплей на ден? Аз качвам супер много геймплей. Моите геймплеи са по 40 минути. Не знам дали хората ги гледат. Ако тръгна така... Проблема е, аз съм го казал много пъти, че... Вие не ми гледате целите клипове. Според YouTube, вие гледате 6 минути от моите клипове. Което е лошо. Защото така YouTube казва... Оп, много съм тъп. Това е проблем, защото вие не ми гледате целите клипове. Според YouTube, вие гледате само 6 минути. Или поне по-голямата част от вас. Гледате 6 минути и спирате да гледате клипа, което е много лошо. Защото YouTube гледа колко голям процент от това... един клип вие гледате. Ще успе да играеш, ай се комръзнали ти ми? Явно да. Пък и много хора се оплакваха, че сам... ай се качвам и почнах да играя други игри. Май трябва да направя още съндъци. Между така стана дума за съндъци. Ние отключихме някакви нови неща миналия епизод. Worm Bean Oil Maker, който нямам никаква идея. Това... Seed Maker. Това прави семена, това прави майонези, това прави... сирене, но ние нямаме крави. Slime Egg Press, what the fuck? Staircase, use this to move down a level in the mines. What the fuck? Това не значи, че съществува. Life Elixir. Не отключихме ли нещо по-интересно, бе? А дай, тия пръскачки. Иридиум бар. Не, Ивайло, това не е от един човек. Тук защо в тази пещера спряха да идват неща, бе? What the fuck? Чайте малко, какво ми трябваше за конюшната? Някой помни ли? Какво подявалите е това? 4 уит. Май може да посеем още 4 бокчоя. Тогава. Някаква баба стримва и гледат супер много хора, ле. Ми честито на бабата. О, не. О, не. Аз слушам клиповете докато играя, аз супер често слушам стримове, даже не ги гледам. Виж уния работи по дървета, аз ги видях и ги обравя, бе. Нали направихме... такива... О, май бичи Фалбрайт. Не, не го яш, дай го на нея. Seriously love this, you're the best, Хосе! Точно така, Хосе ти даде огромен кекс. Да си живай здрава. Аз съм отключил мината. А не мината ми, отключил съм пустината, ама не съм виждал Иридиум там. Даже не знам къде е мината там. Ще има ли YouTuber's Life, ако ми я дадат? Може би. Трябват ми още съндъци... 50 дървета. Така, прайте. После така, после оставате дървета. Mm.
Така, вече няма да се притеснявам май за... Знаеш какво, айде да гъчим тука всичко. А някой друг епизод сигурно ще ги... Не знам, прибираме може би. Ръгай тука в този съндък, пък после ще му мислим. Колко от игрите, които си имал в Steam, си превъртял много малка част. Ма много малка. Добре, сега, тъй като не помня и никой не ми казва... Отивам да видя колко струва конюшната и най-вероятно ще направя на конюшна. World of BG, усещам, че много хора сте направили грешки, за да почнете да играете тази игра. Супер заребителна и релаксираща, не знам какво да кажа. 10 от 10. Бро, прочети ми правилата. Айрон ти трябва. Всъщност, няма да слизам сега. Ще слизам зимата. После ще умислим. Така ли, това с календара не го знаех, мерси много. Чекай, тука се продава календар? Shop. Basic Windows, my window, one on chair, one on bench, house plant, календар. Аха, 2000... За календар ли, бе? Какво подявали ти? Страфок... Кристал пат, степен стон пат. Та ще го взем. Окей, искам да говоря с тебе. Искам да конструкна фарм билдинг. Искам 100 дървета и 5 айрон бара. Окей. Ту-ту-ту-ту-ру-ту. О, грузник. Клавиатурата ти киризирана ли или си на фонетична? Има английски копчета по нея, ако питаш. Е, много не показа клавиатурата, аз съм запомнил буквите къде са вече. Изтегли си ютубър с лайв безплатно. Откъде тя е платена? Ах. Ако макарате да свалям от пиратски сайтове, забравете тази работа, няма да си рискувам компютъра. Да правиш мекърщини. Опа! А, ние къде ще сложим тази конюшна всъщност? Аз мислех да я сложа тука, до моята къща, защото ще е супер близко. Да не се разкарвам много. Май така ще е най-добре. Ма ще трябва да изчакам да стане зима, преди да почна да я строя тогава. Аз имам 100 здрави дървета, обаче искам конюшната ми да е тука до моята къща или някъде е тука на ъгъла, разбирате ли? Конюшната ми искам да е тука. Трябва да изчакам да стане зима, тия неща да изгният и тогава ще ги разкарам. Защото искам конюшната ми да е близко до къщата. Ако я сложа много наляво, ще се разкарвам супер много, така че няма да строим конюшна днеска. Ще изчакам да стане зима. Така че отказваме се от този план. Защо това не иска да дойде тука? Не разбирам. Тия неща, защо ще ги прибирам като... Хубаво да ги продам, ай. Ето нещо така, един календар. Мога ли да го ръгна и тука? Такъв взор! What the fuck? Сериозно. Should be placed on wall. Бла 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 бла. Айде готово. What? Бе, това не е ли стена, бе? Игра, това не е ли стена за тебе? Must be placed on a wall. What? Сериозно? А, габинка е тука. Здравей, габинке.
А, готово. Страхотно, перфектното място. Сега моят алкохол е тук. Муха-ха. Няшко. Направим ей така. Ела тука, къде ми е хмела? Ела тука, хмел мой. Така. И да биш го ставим тука, това пиене тука, то хмел тука, то е тука. Плоп. Какво друго искахме да направим ония път? Искахме да направим една от тези въдици. What the fuck е това? Campfire. Имаше някаква от всички по едно, така ли? Добре, чай сега. Едно так... Не бе. Едно такова и едно такова. Нали? И като дадем тука так... What the fuck? Магнит. А не, копър бар, бе. Аз не мога да чета явно. И сега би трябвало да мога да направя едно и такова, да го взема и да си го слова на въдицата. Да дойда тука, да оставя това. Това. Така. И мисля, че сега мога да отида да правиш едни схеми-меми. Схеми-меми. Аз не искам да се обгледам къщата все още. Да, Габинка има нов телефон и днеска е много щастлива, аз съм сигурен. Пръска се от щастие. Всъщност... World of BG, имам реклами за Desktop BG и там под чата са. Имам реклами, ама съм ги направил много малки. Аз обичам малки минималистични реклами. И не съм спонсоран от DesktopBG, партниран съм с DesktopBG. О, шит, чакайте, бе! Аз чуя, какво става? Гледайте! О, фак, това как работи, гледайте какво става! Чакай! Добре, шеф, трябва все пак да я хвана, добре. Не е чак толкова автоматизирано. Дай! Кълви! Дай, бе! Scumfish. Иначе аз не съм спонсоран от DesktopBG, аз съм партниран с тях. Гледайте какво става, автоматично. Аз съм партниран с тях. Защото за да съм спонсориран, това значи, че трябва да ми кажат, ще дадем, да кажем, 50 лева, ако се сложиш нашата реклама в твоя стрим. Обаче то не е така. Аз не съм спонсоран от тях, аз съм партниран с тях. Което значи, че вие, ако искате да си купите нещо от сайта на desktop.bg или laptop.bg, в допълнителната информация може да напишете G47, както пише и там промокода. И като го напишете това, те ще ви дадат 3% отстъпка и част от отстъпката ви ще дойде при мен, разбирате ли? Оу, шит, пивах си. Не можах да фана рибата. Ловни пак. Айде, рибка. Моля се. Рибки, давай. Оу, шит, дали ще фани тази риба самичко? Моля се, хак. Моля се, не. What the fuck is this? А, пърден скам. Кво, щупи се? Пърден скам. Много добре. Ми днеска съм малко ме е зле днеска, честно казано, ама... Та май не работи с тия супер риби за жалост. Да, но не са 2 метра. И аз съм казал на пресни, че според мен рекламите му са прекалено големи, ама... Аз обичам да правя така, че всичко да взема много по-малко място. В смисъл, чата да е малък. И така нататък. Не мога да разбера, трябва ли да натискам копчето да... Май да. Няма ли да фаним някаква митична риба, бе?
Не знам как го правиш, ама като ми е бил тежък ден и си пусна стрима и ми става леко на душата. Ем, значи се върша според мен работата перфектно. На мен това ми е целта. Кути, какво работиш? Събирам контакти за една фирма, оправям файлове, сортирам данни, каквото ми кажат реално. Ама скоро може би няма да работя нищо, тъй като ще затварят най-вероятно фирмата, в която работя. Кое значи, че може да остана безработен и ще трябва да се намеря друга работа. И не знам дали тази друга работа ще ми позволява да стримвам толкова много, тъй като сегашната ми работа е много лека. Така да го кажем, и ми позволява да стримвам супер много. И може би ще се опитам да видя дали ще мога да изкарвам пари, достатъчно пари от стрима, ютуба и така нататък, да се прехранвам. Ще си дам 2-3-4 месеца тест и ако реално губя пари, нали, не варя някакви 400-500 лева на месец от YouTube, Twitch, донейшени, събове, партньорства и така нататък, ревюта платени, най-вероятно ще трябва да се намеря някаква друга работа, която за жалост може да направи така, че да не мога да стримвам. Или да стримвам един ден в седмицата, или два дена в седмицата, или никога, нали? Не зависи от мене. Ако отида на работа, която започва 12 часа на обяд и свършва 12 часа вечерта, няма как да стримвам. Калакта, това ще е най-скучният дейли влог, който някога си гледал. Представи си, че цял ден седи на компютър. Да стана фермер. И това е възможност. Заебавам всичко, отивам на село. Крада габенка. TNT Gamer, хората само тролват с тия Song Request, така че съм се отказал. В момента Song Request е само с донейшени. Така че ако някой иска да ма тролни, поне да ми даре две кифтета или една тарелка кифтета. А не можеш да намериш работа, където да можеш да стримваш. Еми, пак казвам, може и да мога, ама има и шанс да не мога. What the fuck, какво е това зомби там горе? О, шит, то стана 12 часа, е! Аз защо не гледам часовника? Да, ради Фокс так ми написа. I give you light! Аааа! What the fuck, къде сложи това факт? Не, Хосе, не припадай пак! И сега ще ги уберем утре! Gotta sleep! Gotta sleep, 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 и... Yes, I want to sleep. Имам предвид да стримваш на работа. Имаш предвид нещо, което някак да стане! Няма да е лошо тази игра да качваш през ден, защото мисля, че доста хора я харесват и няма да е толкова изморително за теб, но ти си решаваш. Всъщност не е толкова гледана в YouTube. За мен е гледана игра е 10 000 гледания. Когато една игра има 3-4 000 гледания, тя е от най-негледаните ми, честно казано. Кути, днес ще има ли на джелопи? Не, няма. Защо не поискаш повече проценти за по-голяма реклама? Защото някак да стане. Оле, колко пари изкарахме. Сега, нека видим какво дават по телевизията. The Queen of Sauce. Макирол. Знам как се прави макирол. Като стана дума за макирол, вижте колко много храни може да правим. Може да направя бургер. Oh my god, колко златни риби. Чекай малко, рибите ми не са тук, аз какво правя? В хладилника слагахме само зеленчуци, не? Не риби. Рибите не бяха и тук. О, шит. Рибите ни бяха... Ей, тука казах. Добре. Чайте, че имам много голям проблем с... инвентара в момента. Не знам дали забелязвате. Ума... What the fuck is this? И ей това, откакто съм го посял, постоянно забравям да го поливам. От няколко епизода хората сем правят забележки, а всеки път забравям. Хм...
Така. Life is good. Някой може да ми каже най-лесния. Тиквата под зеленчук ли е? Не ми пука въобще, че сега не знам. Кой е това? Гранит. Реваме този гранит. Знаеш... Ще направим... Така. Имаме ли геоди тука? Рубини. Пучу! О, шит! Мила, това е гроздото ми? Не, не яш гроздото. А да, сещам се какъв беше проблема с убирането на гроздото. Ще трябваш да го убирам от този край. Гроздото ще го правим на вино най-вероятно. Ако не се лъжа. Скила кашкавал. Много си готин, даже баща ми го гледа. Сериозно ли бе? Мене, не знам майка ми дали ми е гледала стримовете. Защо кокошките ми са нещастливи? Кокошка, какъв ти е проблема? Сайтама, кокошката ми е щастлива. Алехандро не е щастлив. What the fuck, какъв е проблема? Оу, май знам. Да, забрал съм да им сложа сено. Валеше дъжд. И аз не съм дошъл да им сложа сено. Я, готика най-гадния фермер, брат. Не яш яйцето, келеш. Ние им сложихме сено да ядат вчера и те сега са сърдити. Съжалявам, кокошки. Съжалявам. Трябва да съберем малко сено за зимата, някой каза. Ох, тия риби май са някакъв хай-лел шит между другото, нали? Не са толкова лесни за хващане и така нататък. Добре, барнахме си кокошките, сложихме им храна, обрахме си... Аха! Царвицата ще да кажа. И видях, че царвицата всъщност е за обиране. You son of a bitch. Да, царвица е много трудна за виждане, за... кога е за обиране, не знам защо. Може би аз съм кьоров. Но имаме царвица, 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 Мефис сега. World of BG не знам между другото, потърси в Google, честно казвам. Сериозно не мога ти помогна. При мен курсора си е доста приемлив. Ама аз ползвам един смотан драйвер, дето е малко... странен. Имаме ли грозде тука? Не, гроздето май го махнаме. А не, ей така не е гроздето. Всичкото ни грозде е тука, добре. Царвица, царвица. Чакай, гроздото ни не е ли всичкото в хладилника? Така, грозди, грозди, грозди. Царвица. Което значи, че всичкото грозди идва в този съндък с цел да се превърне в алкохол в бъдещето. Това пиене да седи тука, тия риби в коша. Що не си купиш повече кокошки? Не виждам голям смисъл от повече кокошки. Ако искате, може да купим още кокошки. Някой съп иска ли да има кокошка кръстена на него? Ама аз мисля, тия неща да тръгна да ги правя през зимата. Някой ми каза да построя още един силус, ама аз нямам толкова много животни, смисъл. Вярвам, че той е силус. Вярвам, че този силус ще може да изхрани всичките кокошки. 240 от 240, аз няма как да имам толкова много кокошки, че да ми е проблем това. Или животника цяло въобще. Обаче имам един друг... една друга идея. Трябваше ни, това е айрон, нали? Стил по-скоро, не айрон. Ако отворя това и взема ей тия неща, има ли други джиоли тук за отваряне? Някой вече не ги знам как изглеждат. Frozen Tier. Опа, не бе, това е джиот бе. Какво правя аз? Имаме магма джиот. Нямаме други джиоли, нали? Това са не всичките джиоли. Буквално, it's fucking nothing. Тя пък... Ей, корнове, какво правят тука? В този съндък. Окей. World of Bega, отговорих ти, човек. Не знам от кого може да е това с сенситивитето. И
Ивайло, нали така? Аз се опитам стримовете ми да са някакви малко по-релаксиращи. И защото много хора ми казват, че по принцип на стрима ми сидят и релаксират просто. И ми слушат тъпотиите. Нали? И аз съм така, между другото. Аз последно време слушам супер много подкаста. О, my beautiful bride? Ето вижте, е така радва ми Габи. Срещаме и така викам, на ти една цяла торта. Между другото хора, това с работата и стрима ми сега, нали, аз съм сериозен, нали, може да се случи така, че наистина да се окаже, че няма да мога да стримам повече. Защото ако нямам пари за манджа, ще умра от глад. Upgrade tools. Gold pickaxe. Да, смятам, че това ще е добра инвестиция! Златна кирка, златна кирка. Златна Абигейл. Save one for me, но! Кутка, разкриш зорята с 20 кг кашкавал. Аз вече съм я разказал. Ако някой е изпуснал, желявам. Елиот! Вижте го кафе, бе. Ужас. The forest is a wonderful place. Have you been there? Човек, аз съм бил навсякъде. Даже и в майка ти! То с хумор. Макар да хората да ми се смеят. Глас шардс. 100 епизода и в тази игра все още ми дава някакви неща и за първи път ги виждам. И чата, ооо! Бай готик, утре ще ти! Чакам епизодче на тази игра, ще гледам реалитето. Аз трябва да... Аз ще кача бъде епизоди в момента. Ще ги монтирам и ще ги направя да се постат автоматично на 1-2 дена. Про Thunder да ти препоръчам мишка, не знам. В последно време съм много разочарован от мишките, които си вземам. Ууу, шите ми! Здрави дядото за рождение му ден. Фък дядото, брат. То са, откакто играе тази игра, сам ме обижда и е някакъв супер гръмпи. Аз гледам съм миличък с него, той ми вика. Епи съм момче! Аз съм дърт! Ти ма гледаш? Мислиш, че ма ебе! Фък ю! И аз... Аз му казах да се оправя това. Просто фък дат гай. Бонжо, мадам. Оле, кмета пак е дошъл тука да и... Подката. От гащите му бяха в нейната спалня. И тя виж как сега в момента ме гледа и ми се усмихва и си вика. С гащите на кмета, че бяха в моята спалня. Milk pail. Gather milk from your animals. Heater. Keep your animals warm and happier during the winter. Оо. Един радиатор, моля. Само това ли продаваш? Purchase animals. Да купим ли още един чикен? Има ли събове в чата, които искат да са... Има ли събове в моя чат, които искат да кръстя чикен на тях? Първия съб печели. Събове в чата, има ли някой, който иска да кръстя чикен на негово име? Чакаме и броим. Аз. Тройрой БГ. Как да го кръстя Тройрой? Тройрой БГ ли да го кръсти или искаш някакво друго име? Съжалявам, цифри изпреварахте. Не си бар на котката? Вие ли сте събове, късим шпестик, така е. За бъдеще става ли? Ще видим. Аз ще взем много животни в бъдещето на тази игра, май. Тъй, че Тройрой казвай как да я кръщавам кокошката бързо. Препоръчай ми камера до 120 лева, а 180 лева. Моята е сега ще е такова. Трябва да е велика сега. Добре. Трой, рой, беге. Готово. Кокошката сега вече трой, рой, беге. Луп! Great! I'll send a little трой, рой, беге to her new home. Right away. To her new home. Резнахме ти пишката, брат, съжалявам. Може да я погребеш след стрима.
Сега, бяхме тука. О, шит, гледай сега, книга! Скубях. Книга, камъни. Горе-долу същото. Готи, купена ли ти е? Да, купена ми е. Тая игра и дадах пари за нея и въобще не съжалявам. По принцип гледам да си прося игрите като дърт циганин безплатно от разработчиците. Ама, в повечето случаи ми казват: Fuck you, момче! Опа, не. Не, желе, махай се. Махай се, желе. Трябват ме тия хардлудове. О, шит, вижте приятеля му как магангва. О, шит, гъбка. Гъбки. Къде е Габи? В чата. От много време ли играеш Готик и какво прави до сега? От много време игра, още от малък. О, шит, не съм се настроил, айта ми. Е, умри, желе, умри, желе. Ала тука. Йо, сана. Той е голан шот на хват, да фак. О, не! Добре, някой ми каза, че на тази статуя, ако и дам нещо, тя също ще ми даде нещо, от което се прави най-хубавото сладко в играта. Дали това е лъжа? Ще разберем следващия епизод на Дързо си красота. What the fuck? Откъде се минаваш тук? Къде беше входа, бе? Добре, къде? Устарявам вече, не помня. Събирайте, събирайте за хайлайта. За компилации. Защо не ми дава да мина от тук? Са супер гадно. Колко строя играта? 26 лева ли беше играта, чат, или се бъркам вече, забравих. Готика влог. Какъв влог е? Може да правя влог след една-две седмици, ще видим. Сега какво да правим? Чакай, какво? Уца! Аутофишинга, дали ще стане? Вилицата на Посейдон прави много малко демидж. О, шит, не оцелихме. Упс. Юп. Играл ли си Relic Hunter Zero? Не. Готих, ще играеш нещо друго? Не, никога. Цял живот ще играя сам тази игра. Завинаги. Стига с този букук. Всъщност този букук май не е гаден, защото този букук май прави кол, пък кол ми трябва. Мисля, че ми трябваше кол. Ойоп! Добре, последен опит. И ако е още един път тетраж, решавам, че в това езеро хората, цялото село се изхвърлят букуците тука. Кюето, само ще кажа и си заминавам и отивам да рева. Отивам да рева. Харесва ми как някой пичове влиза с чата и ми спамят емотикони, при положение, че в правилата пише да не спамят емотикони и поскават Готик, някой ме там ауто, за нищо, брат. Аз написах 500 емотикони, ама... Защо в GTA игрите са толкова по-евтини? Защото GTA е сайт, който хора продават игри. Защото в GTA ти можеш да се регнеш и да продаваш кодове. И затова по принцип игрите са по-евтини. Другия проблем е, че могат да те скамнат там. Какво подява ли те е това сега? Артефакт ли? Окей. Не знаеш, че това е артефакт, ама що му кажеш, бебе? Що му кажеш, бебе? Това ще го ръгнем тука. Ще дойдем ей тука. Ще вземем... Я знам. Три блокберита? Ще вземем сладкото. И да. Чай всъщност. Да, чай да продадем всъщност всичко, което имаме за момента. Това. Това май трябва да го дадем на тия. Пичуе. Тия гъби ми е интересно. О, вие знаете ли, че тия гъби май може да правим едно нещо с тях, бе? Ще ги видим, значи ще ги запазим тия гъби. Трябваше май наистина да изберат в пещерата ми да има гъби вместо другите шитни. И
ако съм избрал в пещерата ми да има fruit bats, които ми дават fruits, има ли как да ги сменя по някакъв начин да почнат да ми дават гъби от в пещерата или вече съм се прецакал за веднага? Даде ли тикви на жилетата? Имаме... Дадем това, ще продадем това. Знаеш какво? Мисля, че мога да сложа ей това в... Това какво беше всъщност? А да, това правеше кол, точно така, ама то за 10 дървета е едно кол, ужас. Къде се пъше риба така е. Няма един план. Само да видим. Къде е това? 25 Iron Bar. Къде са, дали ми трябва повече от едно? От тия шитни. С бокуците, защото от бокуците мисля, че мога да правя... неща се сетя, ама се чуя, трябва ли ми повече от едно? Това е въпроса на хилядолетието. Трябва ли ми повече от един траш компактор, или както и да се казва там? Не. Ти не знам, че тия файбър майба, що ги пазе? Може би за мината. Шервал ли си игрите и ако да, на кого? Мисля, че на Хаки. И Хаки ми беше шернал игри преди време. Ама наскоро не съм го тормозил да го прави. Хаки може да ми даде Black Ops 2, мисля, че като игра. Hello, my chickens. My tiny chicken. Сега, мисля, че ако взема това и го сложа тук и дам 8, мога да им сложа радиатор, така ли? Честит ви радиатор. Ейте са топлите там, чикенс. За зимата сме готови, ако не така мисля. Остава Center the Gungeon. Мърти сме. Как беше на бала? Супер! Готик, ще има ли Octodad? Не е сега. О, тъмно е. Я слоя малко факли. Взем се, спъним тук вечерта, щупим краката, ако ще правим после. Готик, апдейтни си лейката. Не мога в момента ми се апдейтва кирката, а лейката няма да ми трябва, защото сега идва зима и зимата няма да трябва да поливам абсолютно нищо. А това не си да ми дари кол. Не си шугал, неш? Супер! Някой ми каза, че ако посеят цветя, тия пчели ще варят повече мед, не знам дали това е истина. Ама... Може би. Може би има някаква истина. Което хората ми казват. Или може би ма лъжат като дърти сигани. Не съм играл Drake Song Online. Има 65% да ти хареса ли? 65% ми звучи като много... Абигейл! What the fuck? Тя смели ми се ли викаш? Явно се чудиш защо съм в гробищата по това време. Едеш трупове? Тук съм, защото е най-доброто място в града, където можеш да се осъмотиш. В гробищата, да. Смисъл, разумна. И цялата съм потна, защото съм тренирала... с меча си. О, меч е по-хубав, ще цепна. Разбим, не шанс. Кога мислиш, че, че съм прекалено слаба, за да събия с меч ли? Тя да не ме чуе. Съжалявам, явно малко ставам дефенсив, не знам как да превеждам на български, мозъка ме е спрял. Искам да влизам в пещерата в... в пещерите, нали? Ма знам, че е прекалено опасно, за да влизам там без оръжие. Се идва с неговата розова шапка и казва... Да. Така е. Използвал си меч преди, нали? Да, ма само като сел с дефенс. Да, ма е опасно и should stay safe. Да, и е забавно. Забавно да използваш меч. Виждаш ли, явно разбира за какво съм тук. Живял съм в този град през цялото време.
и никога не съм направила нищо запомнящо се, искам да отида на приключение. Ама аз вече съм на фармил бая мината и че може да слезнеш по асансъра просто. Абигейл? Каква физиономия? Това може да е на някоя аватара. Дад? Това също може да е на някоя аватара. Що беше, бил по цялото време в дървото ли какво? Мастър камуфлаж. Търсих тъй целия град, майка ти иска да се прибереш да вечеряш. Айде, да й помогнеш да направи вечерята, смятай, не да вечеряш. Ко правиш в гробищата и без това? Младите дами не трябва в такива места. Да ходят по такива места. И тя казва пушек. Гей си работата! Мислиш, че трябва да съм вкъщи и да ти готвя, защото съм твоето момиче, нали? Ти живееш в миналото, баща ми. И гледа лошо. И това... Нека се тръгваме тук, Хосе. Идваш ли не? Какъв труден избор. И Хосе такъв го поглежда и му вика, слага се очилата и му казва, deal with it. Come back! Хосе, stole your girl, bitch. Okay, my dad won't find us here. Добре, баща няма да намери тука. Може да повярваш, че родители ми някога са били млади, а не разбират въобще моята перспектива. Знам, пораснали са, нали, през различна ера, с различни ценности. Ма понякога много майдоса. Та игра има доста история и коментар на... Не знам, доста развива героите се. Смисъл, вижте какви неща, аз съм изумен. Holy fuck! Нали, може да е някаква малка пикселизирана игра, ама... Вижте колко са сложили в тази игра. Нали, всичките герои са доста развити за подобен тип игра, нали? Няма казвам, че това е най-великата игра на планетата с най-дълбоката история, ама дем. Мерси, че ме слуша, Хосе. Сега може да ми помогнеш да си разплета косата от този храст. Оле, блисав храст тя, е. Този звук не е от разплетане на коса, само това ще ви кажа. Еми, аз вече забравих на къде бях тръгнал, ама... що му кажеш? Що не попиташ десктоп BG да прави твой компютър, като Пресли се направи? Мога да говоря с десктоп BG да продават същия компютър като моя, обаче някой от вас ще си купили компютър, да се струва към 3800-3600 лева. Това е въпроса. Ако напиша удивително на Points и се ресъбна, ще ме анбаннили? Най-вероятно не. Your fishing tackle has worn out. Куката ми много бързо се разваля, бе. Оле, тая ковра пак отива някъде, гледай, и веднага мъж след нея. У нея не е кмета. Някакъв по-млад се е фанала. Красна ковра. Някаква майка ще ми гледа клиповете и ще му нарежда. Чипсувам. Котика, ти си атис, нали? Yes, напълно. Три, две, едно. Иначе да, мога да говоря за StubBG да сгубяват моя компютър, да ви го продавате, ако толкова искате, ама проблема е, че компютърът ми е супер скъп. Моят компютър не е за нормални хора, моят компютър е за стримване. Той е толкова скъп, защото е направен за стримване. Вие можете да купите компютър за 2000 лева и да играете игри без проблем, не за 4000 лева, както е моя, разбирате ли? А вие на моят компютър можете без проблем да му смените видеокартата, че ако не ви харесва тази видеокарта, искате NVIDIA, нямате абсолютно никакъв проблем. Ми, добре, айде се лягаме. И това ще е края на епизода, пичове и пички. Надявам се, че ви е харесал. Ако не ви е харесал, отидете да ревете и си искайте парите обратно. Ама аз тъй като ги правя тия клипове за без пари. Ха-ха! Така че, да бе, всичко бъде, че гледахте и както винаги мисля, че е традиция да трябва да чуем. Добре. Как ни дава пари. И? Йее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 ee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 
ти! Хареса ли ти този клип? Виждаш ли това копче? Прасни мой ринг лайк! Що тайната е, че ние ютуберите са храним с лайкове. Долу, постави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...